Не харчете парите си за вещи. Харчете ги за преживявания. Какво от това, че гуменките ви са на две години, след като с тях се разхождате из Париж? Започнах Дромомания по здравната телевизия Код Хелт с този цитат от любимия на българските манекенки автор Пауло Коелю. Първо, защото аз Магдалена Гигова обичам да инвестирам в спомени и второ, защото днес ще си говорим за Париж. С кого? Ще видите съвсем след малко. Иначе много сме пътували. Да. А, пътували сме много в бившия Советски съюз, Почти всеки ден полети с самолет, който аз много не обичам. А, летяхме единия ден си, имаш концерт в Москва, на другия ден на другия край. Хиляди километри. После заминахме за Скандинавия. Но понеже ние понякога сме по-артистични, отколкото трябва. В началото на април тръгнахме с летни гуми. А вие сте тръгнали с кола? С кола и с две коли. Ама ние тръгнахме от Женева. Да, отидохме до Женева и оттам тръгнахме с коли. Бяхме една седмица бяхме в едно прекрасно място в Лозана. Глория, О, била Бориваж. съм в този хотел. Била този, е? Да, на брега на езерото. Да, Чудесна, да, Там, където е да. отсядала руската кралска фамилия, има да, още точно. разни фруктиери и други неща, които са, според мен са но най Направи ли впечатление кучешкото гробище. Не. В двора. Да. Ами, понеже мене, хората, да. примерно, те отиват с кучетата си, с децата си, с хлорина и седат 6 месеца и някое животно вземе, се спомине Там има кам... паметни плочи. Да, има. Аз не да съм Вене. видяла. Аз го видях да. Той, може би, го е видял. И тръгнахме за Скандинавия с една кола, ситроен, и с един бус, с апаратурата и в колата, и в буса се разделиха музикантите, и ние в колата, музиканти в колата и в буса. И сведнъж започва една зима, каквато ние не сме виждали. С, а, така като бяхме деца и ходехме на училище, снега беше така много над главите ни. Това беше същото в Скандинавия колата. По едно време нашата се щупи в... Тунели от сняг имаше. Тунели от сняг. Да. Нашата кола, леката кола, се щупи в някакъв град в Финландия. И нямаме връзка тогава. Нямаше gsm Нямаме връзка с колата, с апаратурата и другите музиканти. И сока, че те са се обърнали някъде. Беше, Бе защо беше кошмар. А оцеля ли апаратурата? Вижте, за вас не ви питам обаче за апаратурата, защото ви уреди е вижте, да. на труда. <свят> оцеля всичко. Оцеля, слава Богу. Слава си. Богу, че оцеля всичко и живот и така се добяхме до място, където трябваше. Това беше почти зад полярния кръг, Alt. искам да кажа. Alt. Това е една от най-северните точки в Норвегия, където се казва град Алта. И след това е вече Нордкап, което е най-северната точка на Европа.